особено на права свирих там. Тук са 7. Осмия просто гол. Палец. А тук свири така. Използват стоя. И това през засвиране. Като тук отдолу има 2 дупки. За двата палеца. И отгоре по 4 за пръстите другите. И така се разширява обхвата. Съчетанието между до и ре кавал. Това е съчетание между два кавала. Може да е два други, да кажем. Си и ми. Или ре и ми по-точно. Си и до, искам да кажем. Трябва да видим мерки от по-ниски кавали. Да направим. Различава се надолу, като слизат дупките, че са малко по-широки една от друга. Найден Зеленогорски реформаторски блок. Той човек наскоро мина и ми пусна 10 лева. Една вечер беше вторник и сряда, миналата седмица. То байто Найден, смел човек. Аз по негово време снимах по заведенията в Плевен, съм го снимал много пъти. Не му пука много на този човек. Имало и весели моменти, като примерно преди ни мутри го питах. Той нещо ме базикам. И аз го питах. Имате ли... Знаете ли защо е ден на будителите?
И вече заведението ще затваря. И разправят... имаше... заведението затваря спидито в пледно център. И аз го питам... Знаете ли, ще е ден на будителите? И той вика... Да, там априлското въстание, това, това, революционери, революционери. И аз викам, не, де, има по-простичко обяснение. Защото има ден на будителите, защото има много заспали хора. И те като ревнаха, се смеят горе мутрите, и той се смя, и жена му там, и деца, всички да са живи здрави. Много се смяхме, цялото заведение, персонала. И аз стоя и гледам, не мога повярвам на как избухнаха тия хора. И викат, ей, какво каза ти, бе, човек? Много се смях. И всички викат, то верно тъй. Еми, верно тъй.